Буквално преди минути се прие заключение на съвета за така нареченото справяне с двойните стандарти. Има се предвид различното качество на хранителните продукти. Тази тема много се обсъжда в България. Смята се, че е нелоялна практика и има заключение, че трябва да се прекрати. Има заключение на съвета. Тази нелоялна практика подронва увереността на потребителите в единната политика. Господин премиер, относно държавните помощи, България не веднъж се възползва от възможностите за държавни помощи за предприятията. Какво решихте сега, евролидерите? Няма някакви промени. Да, за държавните помощи имаше всъщност заключение за по-лесното им нотифициране във връзка с кризата в Украина. Това беше вчера. Вчера също така се прие и по повод на предстоящите избори едно много решително заключение. Като апел не е направо си решение за решителни действия, когато има външна дезинформация от други страни, да се предприемат решителни действия от държавите членки и всички институции да действат в синхрон и координация. Вижте се едно нещо. Гледат какво се случва при нас. Впрочем, на срещата с Марк Рюте той ме попита какво се случва. Аз обясних за промените в Конституцията, за които той не знаеше. Разказах всичко, което се случва. И смятам, че вече нашите европейски партньори са добре запознати в каква ситуация сме в момента. За руската дезинформация. Именно аз затова ви казах за това заключение, че ставаше въпрос точно за дезинформация, включително чрез изкуствен интелект от чужбина. Смятате ли, вашите колеги, че България е една от най-уязвимите страни за руска дезинформация, тъй като това е много важно, което казвате, а ние защитени ли сме достатъчно? И как ще работи вашия кабинет до изборите в тази посока? Такова нещо не мога да кажа, дали ние сме най-уязвими, но се борим да не бъде уязвима в съзвучие с последното заключение, за което ви казах. А господин премьер, вчера в заключението за Украина беше отбелязано, че военната помощ при нейното предоставяне ще се имат предвид политиката за сигурност и отбрана на отделните страни членки. Да. Кои са тези отделни страни членки и каква е позицията на България? Не бих конкретизирал, тъй като ставаше въпроси за предоставяне на системи за противовъздушна отбрана и то тип Patriot. Вие предполагам, знаете дали България разполага с такива системи, така че веднага ви отговарям. Тоест, ние подкрепяме всячески Украина според възможностите. Няма промяна. Източници за помощ бяха приходите от замразените активи, които се изчислява, че са около 2,5-3 милиарда. И общо взето по Украина това е. Имаше видеообращение на президента Зеленски. Нямаме промяна. Там сме казали, че поддържаме европейската позиция. Въобще не се съмнявайте. България и Словакия ли стават? Какво? С тях ли ще се съобразяват с политиката им за сигурност и отбрана? Не. Общо е политиката за сигурност и отбрана. И казаха възможно най-бързо да се предоставят системи за противовъздушна отбрана. Който разполага с такива, Унгария и Словакия не са изразили някакво противно мнение в случая. За Турция също беше интересно, защото това е наш съсед. Освен всичко друго, знаете, че на Турция разчита много за политиката по мигрантите. Става въпрос за възобновяване на диалога с Европейския съюз. Ние подкрепихме възобновяване. Не само ние, това е обща позиция на всички държави членки в посока да се разширява диалога с Турция по повод асоциирането в Европейския съюз, както и усъвременяването на митническия съюз. И интересното беше, че Кипър и Гърция смекчиха позицията си, за да могат да бъдат приети тия заключения. Струва си да се отбележи. Господин премиер, как евролидерите гледат на ситуацията и на промените у нас? Изразиха ли нещо пред вас? В лични разговори не следят. Аз ги запознах в общи линии.
По принцип е загрижеността за европейските избори. Аз им казах, че при нас пък има два типа избори. И те казаха, още по-трудно ви е. Значи, това бяха разговорите. Благодаря ви.